В началото на тази година бе публикувано първото научно изследване на тема захранващи дни. И резултатите му са много интересни. Те показват, че прилагането на захранващи дни може да доведе до по-добри резултати от процес на отслабване. Ако искате да научите повече за това какво са захранващите дни, дали и как да ги приложите в своя процес на отслабване, продължавайте да гледате. Пътят към по-ниското тегло и по-малкото телесни мазнини е осеян с най-различни препятствия, голяма част от които са следствие на механизмите за оцеляване на нашето собствено тяло. Вече десетки години науката, фитнес-любителите и професионалните състезатели по бодибилдинг търсят начини да намалят или избегнат напълно тези препятствия с цел да постигнат по-добри, по-бързи и по-ефективни резултати. Един от тези начини са така наречените захранващи дни, познати още и като зареждащи дни. Около тях обаче има много неясноти и противоречива информация, което не е учудващо при положение, че доскоро науката не подкрепяше особено ефективността им. Скорошно научно изследване обаче променя това. Нека обаче започнем от самото начало. Какво представляват захранващите дни? Захранващите дни са периоди от време, най-често 24, но понякога и 48 часови, при които хора, следващи диета с цел отслабване, увеличават количеството храна и калории, които приемат. В повечето случаи калорийният прием се увеличава да достигне до неутрален калориен баланс или съвсем лек калориен излишък, като допълнителните калории идват почти изцяло от въглехидрати. Защо точно от въглехидрати, ще разберете след маничко. На теория захранващите дни имат няколко цели – да увеличат нивата на гликоген в мускулите и да окажат положително влияние върху разхода на енергия на отслабващи. Това, поне на теория, следва да доведе до повече производителност в тренировките, до намаляване на метаболитните адаптации, които се случват в организма ни по време на калориен дефицит, намаляване на психическото натоварване и, не на последно място по важност, по-добри резултати от процес на отслабване, изразяващи се в запазване на мускулната маса и по-голям спад на телесните мазнини. Концепцията за захранващите дни циркулира в бодибилдинг средите от няколко десетилетия, но доскоро просто не беше добре подкрепена от научната литература. В началото на тази година обаче бе публикуван първият научен експеримент, проведен от Бил Кембъл и екип, който изследва влиянието на захранващите дни върху промяната на телесната композиция и разхода на енергия по време на диета за отслабване. И преди някой от вас да ме нахранят в коментарите, че това всъщност не е първото такова изследване, нека уточня, че това е първото, което изследва захранващите дни в точно същия протокол, който се среща в учебниците по професионален бодибилдинг и който се прилага от редица световно признати треньори. Ето за какво става дума. Две групи хора, съставени от редовно трениращи с тежести мъже и жени, са подложени на еднакъв калориен дефицит с продължителност 7 седмици. Докато едната група е следвала постоянен калориен дефицит от 25% през цялата седмица, то другата група е спазвала калориен дефицит в размер на 35% от понеделник до петък, а събота и неделя са били захранващи дни, в които участниците са били в неутрален калориен баланс. По този начин нетният седмичен калориен дефицит и при двете групи е бил 25%. И двете групи са били инструктирани да приемат по 1,8 грама протеин за всеки техен телесен килограм, а остатъкът от калориите да разпределят поравно между въглехидратите и мазнините. Групата, прилагаща захранващи дни, е била инструктирана в събота и неделя да си набавя допълнителните калории изцяло от въглехидрати. И не на последно място по важност, и двете групи са изпълнявали тренировъчна програма с тежести 4 дни в седмицата. В края на експеримента, както и се очаква, и двете групи са били изгубили значително количество общо тегло и телесни мазнини. За разлика от другата група, групата спазващи и захранващи дни е изгубила значително по-малко чисто тегло. При групата с захранващи дни също така се е наблюдавал статистически незначителен спад в разхода на енергия в покой, докато при другата група този спад е бил статистически значителен. Или ако трябва да го кажа на по-разбираем език, групата спазваща захранващи дни е запазила повече мускулна маса и е изпитала по-слабо забавяне на метаболизма. Няма да навлизаме в повече детайли за това изследване, тъй като ми се иска да обсъдим някои други важни неща, които ще ви бъдат от полза, но за желаещи да прочитат цялото изследване, ще добавим препратка в коментарите под видеото. Как обаче да тълкуваме и приложим тази информация в нашия процес на отслабване? И заслужава ли си въобще да имаме захранващи дни? На първо място е много важно да помним, че това е първото по рода си научно изследване и като такова не бива резултатите му да се взимат за чиста монета. Както всяко друго научно изследване, и това има някои недостатъци и резултатите трябва да бъдат затвърдени от последващи експерименти, за да можем да си вадим твърди заключения и категорични изводи.
Все пак резултатите на разгледаното научно изследване се припокриват с някои други трудове, като този на Бърни екип, например от 2017-та, което изследва малко по-различна, но припокриваща се тема, тази за прекъсванията на диетата. За него може да научите повече в друго наше видео, но накратко, за разлика от захранващите дни, които са най-често с продължителност 1 до максимум 2 дни, то при прекъсванията на диетата неутралният калориен баланс се поддържа в рамките на поне 7 дни. За съжаление, научната информация за прекъсванията на диетата е също толкова оскъдна, както и тази за захранващите дни, но тя също показва, че хора, прилагащи прекъсване на диетата, потенциално могат да запазят повече мускулна маса, да загубят малко повече телесни мазнини и да изпитат по-малък спад в разхода си на енергия. Но дори да оставим тези позитиви на страна, захранващите дни могат да бъдат от полза и по други начини. На първо място, благодарение на повишения прием на въглехидрати, за който ще ви споделя още нещо след мъничко, зареждането на гликогена в мускулите ни е много вероятно да повиши тренировъчната ни производителност, поне за няколко дни напред. Повечето въглехидрати и повечето храна и калории като цяло помагат да разпуснем психически от калорийния дефицит, особено ако сме на диета вече няколко месеца. И не на последно място по важност, повечето храна и особено повечето въглехидрати потенциално могат да притъпят глада по време на калорийния дефицит. Дори да е само за 1-2 дни, пак е по-добре от нищо. Което ни води до две важни неща, които да имате на ум, ако решите да прилагате захранващи дни във вашия процес на отслабване. На първо място, неутралният калориен баланс е най-добре да бъде постигнат чрез увеличаване предимно на въглехидратите. И на второ място, ако ще правите захранващи дни, нека те са минимум 2 поредни дни. Защо обаче точно въглехидрати и защо поне 2 последователни дни? Причините за тези две препоръки се крият в някои предишни научни трудове, изследващи влиянието на повишения калориен прием върху хормоналния баланс и разхода на енергия в покой. Както споменах в самото начало, една от пречките по време на отслабване и калориен дефицит се крият в собственото ни тяло. Когато се подложим на продължителен калориен дефицит, тялото ни не разбира, че го правим за да отслабнем. За него това е чисто и просто недостиг на енергия, причинен от недостиг на храна, а това, ако не се овладее бързо, може да доведе и до смърт. За да съхрани възможно най-много от наличните си запаси от енергия, тялото ни активира различни хормонални и неврологични механизми, които карат процесите в организма ни да изразходват по-малко енергия, кара ни да се чувстваме по-гладни, за да търсим храна, а когато не търсим храна, ни кара да се движим по-малко, отново с цел да пестим възможно най-много енергия. Една от теориите за това какво предизвиква голяма част от тези адаптации се фокусира върху хормона лептин, познат още и като хормонът на глада. Той се секретира в най-голяма степен от мастните ни клетки и дава за сигнал на мозъка ни, че сме сити и разполагаме с достатъчно съхранена енергия. Когато телесните ни мазнини намаляват, секрецията на лептин също намалява, това води до по-активни и силни сигнали за глад, но също така има и пряка връзка с наблюдаващ се спад в щитовидните ни хормони Т3 и Т4, които са едни от основните регулатори на метаболизма и разхода на енергия в покой. През 2002 година Майкъл Розенбаум и екип правят експеримент, в който показват, че след първоначален спад на щитовидните ни хормони, като следствие на калориен дефицит, инжектирането на лептин в продължение на 5 седмици възвръща нивата на тези хормони до първоначалните им нива. През същата година друг експеримент, този на Дирле Вангер и екип, показва, че преяждането с въглехидрати в размер на 40% калориен излишък успява да увеличи нивата на лептин в организма с 28%, както и дневния разход на енергия с 7%. Това покачване на лептина обаче не се наблюдава при преяждане с протеини или мазнини. Това е една от причините в бодибилдинг средите да се препоръчва конкретно въглехидратите за постигането на неутрален калориен баланс през захранващите дни. Има обаче една уловка. Уловката тук е, че първо, покачването на лептина чрез преяждане с въглехидрати просто не може да се сравнява с това при инжектирането на хормона, при това в продължение на 5 седмици. И на второ място, когато калориен излишък от 40% води до покачване на разхода енергия с само 7%, това води до оставащи 33% калориен излишък, което си е рецепта за напълняване, а не за отслабване. И макар това директно да поставя под въпрос необходимостта от допълнителните калории по време на захранващи дни да идват само от въглехидрати, то достатъчно добра причина е това, че потенциално ще дадат една добра засилка в тренировките, за разлика от мазнините. А причината захранващите дни да са поне 2 дни подред е, че някои научни данни показват, че един ден просто не е достатъчен, за да неутрализира настъпилите адаптации в организма. При 2 последователни дни сякаш се преминава някакъв необходим минимум за задействането на определени процеси и това се потвърждава от редица експерименти, включително и този, който разгледахме и днес. Не знам за вас, но текущото изследване в комбинация с някои други изследващи различни протоколи на периодично гладуване ме кара да вярвам, че наистина има смисъл от такъв тип подходи, включително и от по-кратки такива, като захранващите дни.
И все пак, означава ли това, че всеки, който иска да отслабне, трябва да прави захранващи дни? Според мен не. И нека обясня защо. На първо място е важно да помним, че ползите по отношение на запазването на мускулна маса и енергийния разход са сравнително малки, което ги прави подходящи за хора, за които тези малки разлики са от голямо значение. Такива хора са, например, професионалните атлети. Ако обаче сте средностатистически човек без състезателни цели, но със сериозно наднормално тегло и имате да сваляте още доста излишни килограми, то захранващите дни просто ще забавят и удължат процеса. При вас така или иначе загуба на мускулна маса или няма да се случи, или ще е незначителна. Разликите в разхода на енергия в покой така или иначе са минимални и според мен дори практически незначими. Отделно, захранващите дни изискват много добър контрол върху калорийния прием, което ги прави подходящи за хора, които следват калкулиран начин на хранене или пък имат изключително добър контрол върху храненето си. Защото в практиката ни сме виждали как някои хора се опитват да прилагат захранващи дни, но случайно или не ги превръщат в освинващи дни. Ако сте начинаещи в тази област с 2 дни прилично похапване, лесно може да неутрализирате предишни 5 дни на калориен дефицит. Разбира се, това не значи, че техники като прекъсването на диетата нямат място в процеса на отслабване. Напротив, затова и препоръчвам да научите повече за тази стратегия в това наше видео. Не забравяйте да се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там, разгледайте услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим и нашите партньори за възможността да снимем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!